Много важна позиция. И вашето участие е наистина важно. С вас квалификацията приключи. От тук на след ще гледаме само победите. Дай там да им кажа Марат, да От вас сте спечели 3000 лева. Книги. Там няма. Научавате да окажете, защото е пише. Мога да сидим нещо от се случи. Като ги гледам, няма тиш интерес да ги гледат. Абе, изгубим. Да, добре. Добре. Явно, че имат, което означава, че няма да има общо с теб. Вижте, готови ли сте? Не остава нищо друго, след да кажем. Старт! Това са последните Ето толкова си мъже.